Всичко започна така. През 1999 година с откриването на първата детска градина Светлина с 12 деца и екип от 2 педагози. Много семейства бяха впечатлени от иновативните методи на образование. Затова още на следващата година отвори врати и втора база. През 2001 вече бяхме с лиценз и първите първолаци прекрачиха прага на новото училище. Доверието към нас бързо растеше. Затова през 2011 година отворихме най-голямата и просторна база, където днес се намира частно основно училище Светлина. Така поставихме основите на холистичното образование в България. През 2013 година в квартал Бояна се появи третият филиал на детските ясли и градини, който положи началото на непознати за традиционната методика програми за работа с децата от тъй нареченото алфа поколение. През 2018 година се появи и базата в квартал Лозенец, в годината, когато станахме членове на Световната верига училища за образование на новото хилядолетие – Образование 3000. Разрастването на Светлина продължи със създаването на първата в България частна професионална гимназия за дигитални науки SoftUni Светлина в партньорство с SoftUni. По този начин изградихме устойчива среда за развитие и обучение от детската ясла до приключване на средното образование. Водени от идеята за промени в образователната среда на съвременните деца, създадохме фондация Бъдеще в Светлина, резултат на дългогодишното партньорство между родители, учители и експерти. Всеотдайният екип от специалисти на Светлина създаде интернет платформата pedagogika.bg, където се споделят най-актуалните методики и полезни практики за детското развитие в 21 век. А през март 2019 година отвори врати най-новото споделено пространство за развитие на деца и възрастни в София – Фабрика за мечти Светлина. Продължихме годината с още едно разширение на детските градини с отварянето на 5-та база. Там децата ще се развиват в различна среда. Казваме не на класните стаи и тръгваме в посока иновативни места за учене в бъдещето с отворени пространства. Така има за първи път в България детска градина с място за активна медитация. От 1999 година до днес над 1000 семейства се довериха на Светлина. Близо 100 са педагозите и специалистите в екипа ни. И така, вече 20 години не спираме да търсим и носим промяна, да мечтаем, да откриваме и да се развиваме. И всичко това под мотото «Щастливи деца днес, успешни хора утре».